Здравейте, пичове! Днеска ще играем Grow a Garden. Ако не ме чувате толкова добре, аз съм на басейн. Тук сега има много... О, чакай, че имаме малко кокос. Ако не ме чувате, съжалявам. Не, сериозно съжалявам. Ехо, чувате ли ме? Искам да видите колко пари имам. И си промених скина. Приятелка ми го направи нов. Чувате ли ме колко пари имам и че приятелка ми е сменила скина? Ето вижте го, много е брилянтен. Направо си умирам за този. Така да е. Сега вижте колко пари ще изкараме. In my inventory. Не е ли много? Така, няма значение сега. Това не ни засяга в момента. Потато си не искам, ама искам нещо друго. Няма нищо от легендарните. Ама изобщо. Стой. И какво трябва да правя на този бамбук? Сега ми стана ясно. Хора, може би... Това защо ни гледа така? Добре, тук само ме пръскат. Направо ще се побъркам. Ще отрежа главите на тия деца. Да, ще играем нещо друго. Тук в този басейн е отвратително, така че съжалявам, ако не чувате. Пак ще ви го казвам, постоянно ще ви го казвам. Нямам коса! Искам косата. Не! Окей, хора. Нека да тръгваме към нашия път. Отиваме, както разбира се, винаги в лилавото, ако може. I love purple and yellow. Нека да започваме, пичове. И сега е времето да ви разкажа една история. Именно как дойдох от Приморско в София и от автогарата тръгнах към
село, а от село на Доспат, а от Доспат на Созопол. Ами историята започва чрез един концерт, който с влак пътувахме към Приморско и водата беше бистро чиста и много плитко, чак до Шамандурата. Беше много приятно и бих искала пак да се повтори. Но, за съжаление, не може да се повтарят историите. Зависи сега. Аз не съм експертът. След това се прибрах след седмица вкъщи и на другия ден директно отивам на село. И там стоя една седмица и се разболявам и с една моя приятелка нали, тя пренощува у нас. И беше много забавно. И така една седмица прибирам се и на другия ден тръгвам за Доспат. Там стояхме също една седмица и си изкарах 30-40 лева само с 6 годишен опит да танцувам народни танци. И можех да си плата караваната, понеже ние не бяхме на палатка, а на каравана. И така си бяхме събрали багажа и за Доспат, и за морето. След това и нали сега сме на морето. И ще си празнувам истинския рожден ден в Созопол, така че хора, ако гледате това видео в YouTube или през TikTok, не знам откъдето решите вие, ви каня на моя рожден ден в заведението Елвис в Созопол. Чухте ли ме? Елвис. Елвис ресторант. Ако се променят нещата, ще ви кажа. Аз ще бъда официално с черни дрехи, така че ако ме видите, можете да си поръчате храна оттам и да. Моя рожден ден трябваше да бъде в друго кафене, обаче на 28 юли няма изпълнители, иначе вчера имаше Елвис Пресли. Така, нека сега да се върнем и да почнем розовото. Не знам дали ме чувате, обаче аз така ще стривам много дълго време, така че не се очудвайте. Я направо тук да си изберем един цвят. Айде сега да не изневеряваме на жълтото и да отидем в жълтата среда. След това ще се прибера в къщи и на 2 август поканените ще дойдат на гости у нас. Нямам търпение, честно казано. Моят рожден ден е през лятото, както знаете. И никога не съм си празнувала рождения ден в училище. В смисъл, малко странно да си празнуваш рождения ден в училище, но както и да е. И сега малко 11 интересни факта, защото ставам на 11 години.
Първи факт е, че аз обожавам жълтото и лилавото от отдавна, обаче лилавото от съвсем тази година започнах да харесвам. Втория факт е, че много бързо се побърквам и се ядосвам. Трети факт е, че ако ми купат гривна, където ако псувам ме бие ток, до сега вече щях да съм в болница, но това са 11 интересни факта. О, Злати, ти ли си? Защото пише Зои. Третия факт е, че аз обожавам народните танци и тортата ми ще бъде на народни танци с народни мотиви. О май гад! Коя ми е любимата храна? Има много, обаче най-любимата ми храна е суши. А коя ти е любимата напитка? Бъбъл ти и вода. Обаче не в комбинация. Какво мразя най-много? Деца. Децата ги мразя най-много. Защо не стримваш толкова в YouTube? Ами хора, понеже вече имам TikTok канал и предпочитам да снимам в него, понеже почти цял ден съм си на телефона и то само в TikTok и Roblox, тъй че не се очудвайте. Също така, кое ти е любимото животно, предпочитам да не казвам, но приятелите ми знаят, но ако се абонирате и ме последвате в TikTok, няма значение, ще кача кое ми е любимото животно. Аз съм сигурна, че ще го направите, така че направо сега ще кажа. Обаче пак трябва да се абонираш за мен и да ме последваш. Любимото животно ми е кокошка. Странно, но факт. Какво? Вече не знам кой факт е. Мисля, че... О, майко! Ето, видяхте ли как се ядосах? Какво е това? Добре. Видяхте как се ядосах? О, все още правят синьото. Или синьото е затворено. Окей, хора. Вижте. Кой ти е най-омразния факт? Това е май 5/4. Не знам. Ще ви разказвам просто факти. Най-образният ми цвят, честно казано, е розово. Не знам защо избрах розово, но... Да. От кога имаш Roblox? Когато логото беше черно, от тогава го имам. От кога имаш Brawl Stars? Хора, Brawl Stars я инсталирах преди 1 година. Обаче аз я изтрих, понеже мисля, че си е мега скучна играта и не заслужава моето мнение. Ако трябва да бъда честна, от 1 до 10 Brawl Stars бих оценила 2 от 10, понеже там само се бият хора и нищо позитивно не се прави, отколкото в Roblox може да правите добри неща, може и да не правите добри неща. Зависи изцяло от вас. Чувате ли ме? Ако ме чувате, е много добре. И със сигурност ще ме чувате, понеже си нагласих настройките. Добре, явно днес не ми е ден и не трябва да снимам повече. Айде, чао ви!